и ден, ден и нощ, нощ и ден, ден и нощ, нощ и ден, храм направиме ти. Ден и нощ, нощ и ден, ден и нощ, нощ и ден, ден и нощ, нощ и ден, храм направиме ти. Ден и нощ, нощ и ден, ден и нощ, нощ и ден, ден и нощ, нощ и ден, храм направиме ти. Ден и нощ, нощ и ден, ден и нощ, нощ и ден, ден и нощ, нощ и ден, храм направиме ти.